Предната част на златното сърце е клетъчен емайл в пет цвята. Синьо, зелено, вишнаво, бяло, слонова кост. Било е украшение, апликация за дреха и датира от средата на 10 век. Произведено е в императорските ателиета в Константинопол. Такива накити са намирани върху сребърна или медна основа, което смъква стойността, а това очевидно е царски накит, обясни доцент Бонев. Предполага се, че бижуто е принадлежало на съпругата на цар Петър, византийката Мария. Такива находки, включая и декоративната скулптура, и клетъчния емайл, има само в няколко световни музеи, и то най-големите, които всеки човек ги знае, Атина, Ермитажа, Лувъра, и сред тези големи, да не пропусна някой, разбира се, и сред тези големи колекции и големи музеи, които са световно известни, се нарежда и Пресавския музей, който като мащаби е по-малък, но като съдържание на своите фондове не отстъпва на нито един от тези световни хранилища на световните културни ценности. През този археологически сезон учените попаднаха и на уникални образци на декоративна каменна пластика, които са част от двореца на владетелите. Това са каменни фризове от резбован варовик. На тях са изрисувани фигури – палмети, повлеци, розети, кръст и кима от остров Лесбос, остров върху Листо.